Здравейте, въпроси към господин Dermenciyev. Merhabalar, hoş geldiniz. Sayın Dermenciyev'e sorusu olan sorabilir. Богомил. Микрофона. Господин Дерменджиев, поздравления за силния матч. Какви са първите ви думи след вашия трети дебют начало на Лудогорец? Sayın Dermenciyev, öncelikle tebrik ediyoruz. Çok güçlü bir maç çıkardınız. İlk sözleriniz ne olacak maçtan sonra? Фенербахче е един изключително добър отбор, но вие знаете, че аз винаги съм максималист, затова сме постигнали тези успехи с Лудогорец и трябва да ви кажа, че мислих, че може да направим по-добър резултат за Лудогорец. Fenerbahçe mükemmel bir takım. Fakat bildiğiniz gibi ben her zaman mükemmeliyetçi biri olmuşumdur. O yüzden biz daha da iyi bir maç çıkartabilirdik. Господин Дерменджиев, на фона на това, че отборът излезе много добре през първото по време, съжалявате ли, че не успяхте да отбележите ранно попадение, с което да наклоните везните във ваша полза, не само като числов резултат, ами и психологически? Най-вече отбора ме интересува психологически и щом един матч е свършен и има определен резултат, няма какво да го коментираме. Sayın Dermenciyev, ilk yarı gol atıp özellikle psikolojik üstünlüğü ele geçiremediğiniz için üzgün müsünüz? Buna yorum yapacak çok bir şey yok. Господин Дерменджиев, ако трябва да гледаме реално, професионално, Лудогорец, освен психологически и игрово, можем да кажем спокойно, че беше равностоен на толкова силен отбор като Фенербахче днес. Кой е определящия момент в крайна сметка да загуби Лудогорец днес? При всички случаи головите, обаче аз ще отговоря на твоя въпрос така. Вие сте били на изключително много мачове, на мачове и на Лудогорец. Знаете, в тези, така да кажа, по-силни години, които са играли срещу Реал Мадрид, Ливърпул, Арсенал, ПСЖ, когато съм бил аз, така или иначе по някакъв начин отбора се е надигравал. Надигравал се на базата на качествата на другия отбор, който е притежавал. И с това така е допринасено за отбора да се развие. Защото пак искам да кажа, тези играчи, те трябва да играят срещу такива отбори. И трябва да се противопоставят. За това така аз малко съжалявам, нали, че головите са 3, дори да бяха 2, дори възможността при 2 на 1 нещо ние да направиме. Но това е, значи футбола е това. Свършва матча и край. Fenerbahçe ile böyle eşit oynamışken kaybetmenize neden olan şey sizce neydi? Tabii ki gollerdi. Ama siz beni eskiden de tanıyorsunuz. Çok fazla maçımızı izlediniz. Ben ne zaman Ludogorets'in başındaysam Liverpool, Real Madrid gibi takımlarla bile oynarken her zaman oyun olarak çoğu zaman onlardan üstün bir oyun oynadık. Ama futbol zaten böyle bir şey. Bence 3 gol olması bizim için kötü oldu. 2 bile çoktu. Yani biz eşit bir futbol oynadık. Господин Дерменджиев, от кой компонент сте най-доволен? От настроението, с което играл Лудогорец, от това, че действаше доста смело в определени ситуации, от това, че мислеха бързо футболистите, за разлика от някои предишни мачове в отиграванията си, или че направиха много малко непредизвикани грешки? Hangi etkenden en memnunsunuz? Bütün futbolcuların iyi oynamasından mı, hızlı düşünmesinden mi veya genel olarak hangi etkenden en memnun kaldınız? Аз съм доволен, че в този матч играчите показаха един много добър интелект. Това за мен е изключително важно. Това е момента, в който аз мога да мисля, че отбора може да израсне още. Özellikle çok zeki bir futbol oynamamızdan çok memnunum. Bu bana ileriye doğru umut veriyor ve çok daha iyi olabileceğimizi gösteriyor. Други въпроси? Колегите от Турция да имат въпроси само. Türk gazeteci arkadaşlardan soru varsa alabiliriz. Аз мога да кажа за тях
Поздравление за Фенербахче, за това, което играе, това, което правят. Един изключително добър отбor. Admiraции само за отбора. Ben Fenerbahçe için onlar sormadan sadece şunu söyleyebilirim. İnanılmaz bir takım, çok iyi bir takım ve onlar ne yapıyorsa sadece alkışlayabilirim. Благодарим ви. Teşekkürler.